с общи усилия при брането на билки и подправки, производители, преработватели успяват да задоволят търсенето на хората. България е богата на билково разнообразие, разказва ни собственик на семейна фирма от Сливенско. Те залагат на българския произход на суровините от 1996 година насам. Всичко е въпрос на калкулация. В крайна сметка ще се вържат ли нещата, защото се получава нещо, че когато нещо ми се произведе тук, човекът казва, аз съм дори в най-добрия вариант е земеделски производител. Най-често е просто носа ти нещо. А документи имаме ли? ДДС, фактура, опростена, нещо за произход на стоката. Аз не съм все пак го откраднал. Дайте ми нещо в тази посока. Не, не. Дори сме изкупували продукция от такива ученически пунктове, където опитни лаборатории, да го кажем си, имат опитни полета и са създали така или иначе, примерно от еди колко си лехи розмарин. И децата се потрудили и произвели, примерно един чувал там розмарин, което мене нито ми решава проблема. Но в крайна сметка, да, взимали сме, купуваме и такива неща на хора, които са отгледали нещо. Има, примерно, възрастни хора отгледал листен джоджен. Ами, как да не му го вземеш? Гледаш, че бабата е положила толкова усилия и той е с целите листа и сушила го на хартия, така на сянка. Да, виждаш го, че е много качествен продукт. Това определено не го пускаме на промишлена опаковка. Заради големите български общности в Испания, Белгия, последната щуротия е за Лондон, вече ни се радват и в тия градове. Успяваме все пак някакви количества, макар и по един палет да пускаме за магазини български, но да станем тези великани, както няма да им кажа името, много големи световни фирми, които имат, ние сме от 96-та година, те са само 100 години преди нас на пазара, трудно ще ги догоним.